еволюцията, така, годините са малко позакърняли. Има възможност двете мозъчни купла да работят заедно. Когато, ще ви кажа, сега ще направя едно упражнение, което може да го правите навсякъде. Е, ще гледате да няма хора, защото да не помислят за ненормално. Но все пак, гледате, че може да го правите навсякъде, когато сте сами. Айде, така ще ви кажа. И ще видите така, че с течение на времето тия връзчици почват да, да прескача някакво сигнал, че оттам. И започва да се получава така, че двете кълбо работят заедно. Айде малко шахматно, да. Все пак да има място на вас. Загрели сте, няма да... Няма да правиме... Нали всички са загрели, всички са в предишна тренировка, няма някой който идва сега. Няма. Добре. Има ли някой с лявата ръка да работи? Лявата ръка да ме по-силна, лявата ръка да ме няма. Добре, започваме от лясната ръка. Пишем 0. Пишем една 0. Единица. Двойка. Мале е любимата. Тройка. Който пише по-хубо сега ще ми голям зор. 4. 5. Така, добре. Сега с лявата. Сега внимайте на къде се пише единица. Пишем както трябва много редовно. 1. Ай, 0. 0 е лесно. 1, 2, внимавайте как ги пише, 3, 4, 5, 6, внимавайте на къде въртите кръгчета. Добре, сега с двете ръце, 0, едно време, почваме приличаме на дивиденти, 1, 2, 3, това трябва да правите сами. 4, защото злито страни. 5. И тук е малко по-лесно, отколкото само слява, защото дясната води. 6. 7. 8. Ай, сега вече остава. Така. 9. Сега. Дясната ръка ще води. Дясната започва с 0. Лявата с 1. Не сега става по-пълно. Как? Дясната пише 0, лявата едновременно пише 1. После дясната пише 1, лявата пише 2. После дясната пише 2, лявата пише 3. Давай, пробайте се. Показалец. Все едно ги рисувате в момента на пясък. Като ви казвам, че не работят заедно, че и полуха това да ми вярвате. Опитвайте се! Опитвайте се! Абе, нещо е хепатит, какви лудници става. Така, двете ръце заедно, заедно, заедно. Добре, достатъчно. Забавлява се. Сега всичко се прави с крака, между другото. Лягате долу и почвате с крака да рисувате. Едно, две, но не си. Да преминаме по-към същинската част. Искам да ви покажа едни неща. Може би се вижда, да удължи ме. Тебе те търсам, защото се вижда там. Я съм и това съоръжение. Вие добре знаете как се удрят. Гледам тук, цветовете на пояса ми подсказват, че всичко е наред. Всички знаем в карате ударите, в бокса нали, малко по-различни са, там са 4-5 удара и всичко останало е комбинации, в карате са по-различни. Така или иначе обаче всичко изхожда от движението на тялото. Всички удари излизат от тялото. В тайкондо, примерно, интересното е, не знам дали сте влезли толкова в този спорт, но там, примерно, вълната на морето. Те са дават всичките им движения с такива, защото като вълната, като слиза надолу, енергията е била най-голяма. Това е идеята на тия постоянни подрусвания, където ги правят. Всеки си има някаква схема. Ударите много приличат на тия в бокса, но се правят с завъртане. Обикновено се работят отдолу нагоре, отдолу нагоре или отгоре надолу. Като съответно може да са в областта на ключица,
психологически връзки между удара в съответния орган и работата горе в главата. Искам само да обърнете внимание на завъртането. Удара върви леко диагонално нагоре и извърта. Всъщност това са доста сериозни поражения. Самия умрук е като опашката на лъва. Той е отпуснат. В последния момент на удара се стяга. Това е нещо, което може да го опитате и по време на загрявка. Такива движения помагат на китката, това го има в тия ръкените, нали? Там китката трябва да е отпусната. Нещо подобно е. Само че цялата китка във всичките зони, дори в тая, се работи отпусната. Къмшичният удар е доста по... той като сила не е по-силен, но като поражение е много по-сериозно. Нокаутиращия удар не е той. Така няма да нокаутирам. Мога да поболя на земята, но няма да нокаутирам. Това нещо сваля. Бам брадата, лампите гаснат и после вика, мама, няма хора на училище тази сутрин, да не води. Ударите се правят по този начин, защото от естествена позиция не е необходимо да си в гард, не е необходимо нищо. Ръцете са долу, работи цялото тяло, удара тръгва. Служи се ръцете така. Обикновено ти удари се работят всъщност от всяка една позиция, но сега ще говорим за интриганици. 45 градуса в едната посока, 45 градуса в другата посока, но назад също нещо. Дали се представите, съм стъпил на върха на един триъгълник. Работа напред и работа назад. Пак триъгълник. Тия триъгълници са много важни, защото при всички случаи на работа по триъгълника освобождавам правата линия, по която идва атака. Първо е, това е едното. Второто, което е от много голяма, много сериозна важност, е, че всъщност карам едната му ръка, едната половина на тялото да не работи. Като дойда тук, тази изолирам лявата ръка и левия крак. Близо съм, той с тях трудно може да ми влияе. Назад е също нещо. Избягвам линията и оставам по линия, по която влизам. Но пак съм диагонално на него. Ще отворя една скоба. Може ли да ми го снимаш? Благодаря ти. Ще отворя една